Тъй като не съм хванала почти никакъв ден в Гърция, затова реших, че ще ходя на басейн в Борисовата градина. Обаче басейн в Борисовата градина няма. Сега ще видите какво ще направя. Вече съм по Банск. Да, аз си купих малък басейн. Колко ли е голям басейн? Уау! Това е много голям. Как ще го надувам сега? Сега ще засека за колко време ще го надувам. Надувам го вече 5 минути. Ще се видим като вече е надут. Другия вариант да отида до чешмата и да го напълня. Не, плановете се променят, защото аз не мога да го вдигна този басейн без да се разтече вода. Някак. Нека си представим, че тук има вода.